Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти за тая възможност да събираме в Твоето име. Благодарим Ти, че ни събра около себе си и Твоя следобед. Ние вярваме, че Ти си тук с Твоя дух, Ти си във всеки молитвен дом. Както Ти казваш, Господи Исусе Христе, всичко във Божия дом се освещава, чрез Оня, който го обитава. И ние вярваме, че Ти обитаваш това молитвено събрание. И Те молиме да ни помилваш, да ни простиш греховете, да чуеш молитвите ни. Господи, тук са дошли хора, които искат да бъдат освободени от насилието на дявола, от различни пороци. Ние се радваме, че такива хора Те търсят за Твоята помощ. И знаем от опит, че винаги си ги развързал, освобождавал, и те са прославили името Ти. Благодарим Ти за Словото Ти, благодарим Ти за откровенията, за предупрежденията. Благодарим Ти, Господи, за всичко, за изобличенията, за насърченията, за утешенията, за изцеленията и за спасенията на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти, бъди с нас, ръководи ни в това наше събрание. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. Така, сега ще се молим за някои хора и после ще се молим. Обаче сега, вие, ако искате всички останали, повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра. Идвам пред Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен. И Те моля и Ти да им простиш. И Те моля и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И от пороците им. И от пороците им. И Те моля да им простиш. И Те моля да им простиш. Ако срещу мен има проклятие. Ако срещу мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля Те, унищожи проклятието. Моля Те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен се изговорили клетви. Ако срещу мен се изговорили клетви. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. Магьосничества. Магьосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство.
И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжи пророка. Отричам се от духа на лъжи пророка. И от всичките им слуги. И от всичките им слуги. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. С Твоята свята църква. С Твоята свята църква. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен освободител. И за мой личен освободител. И изцелител. И изцелител. И те моля. И те моля. Освободи ме от всяка демонична връзка. Освободи ме от всяка демонична връзка. Разруши всяка окова на тъмнината. Разруши всяка окова на тъмнината. И свържи моя дух. И свържи моя дух. С Твоя святи дух. С Твоя святи дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели. И изцели. Душата и тялото ми. Душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде името ти. Слава да бъде името ти. Свята Тройце. Свята Тройце. Един Бог в три лица. Един Бог в три лица. Отец. Отец. Син и Святи Дух. Святи Дух. Амин. Амин. Как ти казвам? Сега, вие казахме, трябва да прощаваме. Има ли човек, на който не си простила, който ти е правил мол, ти си била права. Аз съм си изпадала да простила всичко. Ти си простила. Защото понекога ние не сме виновни. Но аз си моля с Божията помощ, който ни помогне. Освен към другите проблеми. Не трябва ни помощ, не трябва ни прекарваме. Една, ама се моли, моли, свинени и се дава, защо си пияна тук в Божия храм? Така казава, не съм пияна, но от мъка съм дошла. И се е молила, че не е имала деца, не е имала чад. И тогава тя ражда едно дете, което става велик пророк Самуил. И още една ръка има, майката на света Богородица. Но тя не е имала деца, и Марки не е имал, нали, е отишъл там да се помоли, т.е. в храма, свещеника му принесе някаква жертва, свещеника го изгоня, и той е много възкървен, отишъл в пустината да се моли, и тогава жена му, Ана, вижда Божия ангел, идва при нея и казва, от теб ти се родиш едно момиче, от което ще се роди Спасителя на човешките сирове. Така че това е задачата на да се моли. Господи, молиме те за сестра Ана. Много хора имат високо или ниско кръвно, но има нещо
демонично присъствие, защото тя цялата се разтреперва, когато се сменява от ниско на високо, от високо на ниско, и тук има демонично присъствие. И затова те молим да я развърнеш от всяка болка, от всяко страдание, от всяка демонична сила, която се опитва да изкарва от равновесие и съсипа здравето. Дявол е в името на Отца Син и Светия Дух ти заповядвам да напуснеш тази Божия рабиня. Тя прие Господ Исус Христос и иска да бъде с Него тук на земята и във вечността, и ти нямаш повече власт и дял над нея. Напусни духа й, напусни душата й, напусни тялото й, напусни съня й, напусни дома й, напусни постелката й, напусни възглавниците. Молимете Господи, подари ни мир и спокоен сън, да се наспива нощно време, а през дена да бъде спокойна. Твоя мир да царува в нейното сърце. Всяко размирие на лукавие да изчезне от живота. В името на Исус бъди и царена. Амин. Значи една руска кола с спортни джанти лава, светло белива, след това един боксер се разгрява на Тетиха Марина. И накрая виждам едно ласо, той е в тъмнината на боксер. И след това виждам едно ласо, което се дига нагоре, пак е в тъмнината. Има някакви разправи, имаш с кой? Имаш някакви разправи? Не е по-тъжно. Да, но мислим, че си прощаваме взима. Не си прощаваме, но ето Господ, оттам ти идвате. Ядоса се, нали знаете, че това е задача. Защо се ядоса човек, той дига кръвното. Брат Христо има нещо. Има и стари кинокамери, такива и големи. Да. Как вижда за момента, това не е много. Ти си снима нещо. Дали имате такова, такъв навик да наблюдавате хората, да ги снимате, не да ги снимате, да гледате някакъв човек, не е толкова. Еди, какво си, еди, що си. Еди, има такъв обичай хората. Лош обичай. Когато видят някой, че прави нещо нередно, нещо глупаво, нещо и каквото и да е, и хората казват, абе, остави го, не видя си го това откача. Да не ги, да си го казва. И оттам идват проблеми. Това са камери. Наблюдаваме хората, виждаме, че постъпва и справя. А, това е нормално. Това е отпрачва. И тогава нашите близки нещо стават. Нали, ще се покажа това. Специално чисто с Господи и ние пак се помолиме. Ако си осъждала и трябва да се падеш в този осъдителен дух. И аз трябва да се падам. И той трябва да се падам. Пазете се от този съдителен дух, много ви моля да участвайте без лобните дела на тъмнината, по-добре ги изобличайте. Не участвайте в тия препирни по телевизията, политиката, защото се захватват. Не може да не се захватите, разберете. Гледате и казвате, е, ето го, той е развойник крадеца, той може да не е той крадеца, друга да е крадеца. Защото аз имах един такъв приятел, който казва, аз открадна, Бог ме пази и друг вкара в затвора, амен, Господ ме избавя. Дали го избавя Господ или друг го избавя? А ние съдиме без да знаем какво става. И не се забърквайте с политиката. Тая нощ на новен сън, че Господ ще накаже ние, които вкарат светския дух в църква. И превръща църквата в пазар. Нали? Гледат телевизията, носят тук кой какво казал, какво решили управниците. А те ето, имаше вчера такъв конгрес в НДК-то, да защищават лъжата. Нали? Казаха, че по време на война, он, който излъже противника, той е победител. Християните може ли да лъжи? Не може, Бог казва.
едната заповед. Не лъжи! Не лъжи! И затова бягайте по-малко телевизия, гледайте по-малко, защото се пълнат главите ни с дяволи вече. Девид Лукерсън предупреждава. Все повече и повече семейства ще бъдат съсипани от телевизионния екран. Все повече семейства ще бъдат съсипани от телевизионния екран. Какво може да видите там? Добре, гледаш ли много телевизия? Избегвам, последно време избегвам. Много добре правиш. Да. Може да видите, гледайте, за да сме информирани. А в другите въпроси бегам. Това брат Гошо от Ръсник съм. Да. Това ни беше обещал. От къде? От Ръсник. Ръсник. Телевизора да избягваме. Брат Гошо, да, той скоро се замина. И това ни беше завещал. Избегвайте глупостите по телевизора. Да, добре се. Добре прави. Добре прави. Е, такива като него повече християни да има бе. Да, но. Ама той обича всички, той не говори за любов, а обича хора. Да, и като говори с тебе, усеща се, че той те обича. А не вика, брат Петър, аз много те обичам. Той излъчваше. И на тези дето викат, брат Петър, аз много те обичам, аз се не вярвам, че ви говориш. Аз си викам, аз що ми говори, че любви, значи и се мъскет. Тя му се излъчваше любовта. Ама излъчваше се, Святия да. Дух излъчваше, защото вежда хора. Което последно света. Да, излъчваше да, светлина. Той винаги чакаше, а ви казваше, аз чакам, кога ще ме повика. Аз съм готов и чакам. Чакай. 20-30 години от как го той знае, аз чакам. Той е умърло от 90 години. И 8. 98. Да. Е, добре, ето. Добре, човек 98 години. И като си чуем, си спомним за тези хора, винаги с добро чувство. Нали, с добро чувство, това е човек. Как да не кажа добра дума за него, той е чудесно. Така, и за себе си аз помогна. Исках, да, защото ми пристои пътуване от Дрелета за Израел, че хора на Божите места. Обаче се разболява нещо, почва вирус ми, кой Бог да ме спаси. Там е грешко, че се оправя. Да, ами, да, и вкъщи сме болни всички, вирус ми е. Господи, моля ти се здрава, подгина да я помилваш, да я благословиш. Моля те да ги пазиш това пътуване, те отиват на поклонение в Израел, там където си се родил Исусе, където си проповядвал, където си бил разпънат заради мен и заради нейните грехове. Там е пролята кръвта ти за нашите престъпления, за да можем и ние да живеем. Моля те тази група да я пазиш и да ги ръководиш, моля те да ги изпратиш екскурзовод, който познава писанията, който да ги запознава с всичките тия събития, които са станали и те да се запечатат за вечен спомен в живота им и да си спомнят винаги за Тебе, нашия Господ и Спасител и за всичките тия събития, които са станали в Израел. Слава да бъде името Ти, бъди с нея и целия сега всички вируси, микроби да измръзват в името на Исус. В името на Исус да напуснеш болест и душа и дух на грех вън, отиви там, където Бога е приял нас, напусти семейство. Напусти дома и Господи, бъди с нея благословения. Амин. Псалом 22. Как да почва? Господ е това, че не може да няма възстанат. По определен път, да тихи години на Бога. Това е по православната. Казва и как ще казваш? Ивайло. Ивайло къвето време. Не се предвижда. Тук имам на кой е сама с причината за нейните. Надявам се на сама с причината за нейните. Не знам. Какво правиш? Не. Не знам. Да. Добре, добре. Това ме вътреш. Казвате да... Явно да постепвам стан и разбирава на ран някакъв. Ако ти не бъде нещо явно, не просто към остане и ти се го сладяват с най-злата змия. Защото Господ казва, Божия гняв не върши Божията. Божия гняв е страшен, той е помит, но човешкия гняв не върши Божията воля. Защото се гневи на близкия си и го поразява. Може да се гневиш, но не се молим, може да ти даде мир. Но да стигнеш до гнева, има някакъв окултен грях, нещо,
и се занимава. Или ти ходила на гледачка, на врач. Тихо. От некога? Некога си ходил. При банка ходил? Не. А нещо имаш ли и в учение на дълго? Не. Участвал ли си в критичен сеанс, да викате духа? Това като деца, аз... И може от там да е само. Може от там да ти си стои, да викате духове или извън земи. Хихи, не ти ли викам хихи? Еми това е демонично присъствие. Не се чуди, много хора се атакуват от тия дяволи. И в последно време се бъде повече и повече. Гледаш ли много телевизия? Да. Да. Оставам се, че е предавания там разни. Много ми харесва убийство, се ли? Не. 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 Един свърх човек излиза 50 полицаи срещу него и той ги търкава всичките, избива ги и той пак. Нито е разен, нито нищо. Това са лъжи. Лъжи. Чисти лъжи. Ако ти харесва? Не знам аз. Не, аз не прекъсвам щрапа, нищо не ми харесва нищо. Обаче съм закован. Само закован. Само щрапам. Сега има ли човека, който му так казва, зарешни както тя на лъжи, да не виж гарете. Какво ти е направил? Нещо да е отграбил ли? Бил ли те някой? Некой? Не. Развода е причината. Развода е трябва да простиш. Това е страшна работа. Ревността е страшна, пише Библията. Ревността на мъжа е страшна като преизподнята. Това е записано. Ревността е страшна като преизподнята. Или спасявай се от ревността. Поради тази причина стават много поражения. Но какво да правим? Грешни. Понеже ти си се грешава, и аз съм се грешава, и жената ни се грешава, затова трябва Господ се моли на всичките да ни прости. Се можеш ли да кажеш, как се казва жената бившата? Да се разбери. Е, това ми е, че аз ще го кажа. Сещам, че съм готов за това. Не мога ли да го кажеш? Не, мога да го кажа. Ама не мога аз. Въпреки това, кажи, как ти казвате? Алга. Господи, прощава ми на албенс. Господи, прощава ми на албенс. И те моля и ти не простиш. Моля и ти не простиш. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Аз от сърце прощавам на албенс. Съвсето ще стане много. И те моля и ти да изпъртиш. Господи Исусе Христе. Господи Христе. Аз прощавам на албена. Аз прощавам на албена. И те моля и ти да изпъртиш. Да мразиш ли толкова колко преди малко? И малко по-малко. Не имам мразата, не знам какво. И то не само към мя. Господи, моля те да освободиш този твой раб от твоя демон на ревност, който го разиграва и му съсипва здравето, а и той поразява и албена. Ние те молиме, Господи, да бъдеш милостив, защото всички сме грешни. Ето, ти ни предупреждаваш, че ако човек гледа жена с пожелание или жена гледа мъж с пожелание, те са прелюбодейци. И ще бъдат в ум на това езеро, ако не се покаят. Ето сега този мъж е дошъл тук, за да се покаят, за да бъде освободен и му дай сила. Защото без твоята сила той не може да прости на албенс. Помогни му, Господи, да й прости. А и ти му прости, Господи, а и тя да му прости, да се помирят, макар и разделени и да живеят като човеци. Да не падат като зверове един срещу друг.
Моля те да ги помилуваш, моля те да го разбавиш от този дух на ревност и дух на гняв. В името на Исус напускай тялото му и отиви там, където Бог те определил място. Не се връщай и не увреждай други душа. В името на Исус. Амин. После виждам една дня върви, накрая един леопард. Леопард. Гледаш ли порнография? Полеко. А на него ще посети нещо един по телевизор. Предаваме за възраст. Би могла да изпри. Защото ще кажа защо. Защото тия филми ги правят в един хотел Калифорния и се казва хотел Калифорния. И сега в момента Калифорния гори. Знаете ли какво става в Калифорния? Да. И свече им се завие с тия гнусоти и там хорико. И там приема мъже, жени. Наядени, пиели, квартира, колкото искат да едат, колкото искат да пият, но те трябва да правят секса, да правят тия гнусоти, те ги произвеждат и ги пласират. Обаче всичките тия мъже и жени са обладани от бесове, от сексуални бесове. И тия бесове от екрана отиват в хората и те не могат да се отърват. И това не е. Не се очудвай, че това може да става с те петки, къде седат млади мъже и казват, не мога да се търва. Решил ли да се помоля, веднага това там на телевизор. Грусоти. Бог е създал съвършено и жената, и мъжа, такива, които трябва да бъдат. И секса Господ го е заповядал. Плодете. Но разврата дявола го измисли. Разврата дявола го. А секса Бог е затворил плоде, но да се молиме Бог да го освободи от този дух на Господи. Как ти беше Ивай? Ивай. Господи, молиме те за Ивай, но освен от дух на гняв да го освободиш от сексуалните бесове и да го освободиш от порнографията, която лукавия дух го бута да търси по телевизията тия гнусоти. Помогни му Господи да се погноси и да не допуска до сърцето си тези гнусоти, защото дявола се мъква в представите му и после след това да го обработва, да го разбирава, да го формози. И затова те молиме, помогни му Господи, ако трябва, чупи му телевизора, за да разгледа тези гнусоти и да бъде свободен. И свободен от всеки демон гад, който да тероризира. Амин. Нека един черен парен локомотив надува си на цирката и тръгва. Еми дай Боже да се оправи, да тръгне, да тръгне работа. Но ако можеш, ако можеш, те моля всеки ден да кажеш. В един път нищо се не е поставя. В сърцето не е поставя, но ти ли Господи, пред Бога да бъдеш и там. Господи, аз ти прощавам, моля ти ти ли простиш. Помогни ми да ти прощавам, ти ли простиш. Помогни ми, защото ако ти не прощаваш, Господи ти прощаваш. И ако кажеш, че не си съгрешил, тогава още по-страшно. Защото така пише Библията, който каже, че не е съгрешил, разбавен и бърган и трупа на главата. Добре, по-натам, вие може да си. За другия ми си. А, чакай тога. Е ли по-добре? Брат ми, да ще ни помажа, аз те помогу. А, Петра, заповядай. Не чува, не говори. Да. Ето. Сега искам да ви помоля да си огледате къщата, да видите
както и книги, какви картини имате по къщата. Защото срещаме вярващи християни и на картината нарисуван дявол с рога. Може ли това християни да го държи на... Това е, виждам, и когато махвай от това, това е от голям художник на ръка. Художник, някакъв. И какъв е това художник? И книги. Надявам се всичко да съм изчистила. Надявам се всичко да ти чу. Надявам се, да. Но има нещо, за да го направя. Има нещо. Багети, двамата за... Това пак е свърна сигурност. Да не се сърсили златов с багети. Не, не, музиката може би. Каква ми е от тъпо? На времето на кис, с кис беше, на кис, на кис беше любител, с тия... А, имате ли дискове долу? Или тази дискове? Всичко се чупи и се хвърля. Ема не може, разберете ме, тия дискове, тия такова прославят дявола, прославят сатана и те ни седат в къщата, ми оскърбяваме Бога. Господи, ела да ни помолиш. Той как да дойда, като ти напочите тук слугите на сатаната? А сега ние се молихме, отричам се от слугите на сатана, отричам се от Божия пророк, отричаме се. Един пример ще ви кажа, в един пример ми извикаха едно дете, може би на 8 години. Блъска си главата в земята, легни си удря главата, там на вратата, удря си главата. Съгласиха се родители да изпърнат всякаква такава окултна литература. Молихме се, детето се подобри и започна да ходи на училище. Обаче не е добре, още не е добре. Т.е. диагнозата е аутизъм. Отиваме, попитаме бащата, абе да не би па да имате такива на тия рок, думата ритъма на рок-музиката е ритъма на черната африканска магия. Запомнете ли? Това е магиоснически ритъм, магиосническа музика. И бащата вика, имам, ето ги. Цел такова шкаф с диско. Викам, ако искаш детето ти да оздравее, тия дискове трябва да ги свърлиш. Никога. Това е семейна реликва. А каква семейна реликва е, човече? Каква? И е съгласен детето му да страда, да бъде болно, а и да му седат там. 25 диска. А бабата като ни видя там с дим чук, прегърване и разцелува се, детето ходи на училище много по-добре. Мари Сърлет е минист. Минист. И той, ама и другия син. От само са проблеми. Сега ние ще се молиме, и дяволите са там в дискове. И дявола идва и вика, тоя диск е мой. Искам да ти кажа нещо. Петромир. Е викал дявол. Ела дявола е да се разбере. И сега тук една книга Марето ми е дала. Аз заповядам на дявола. Абе как ще му заповядам? Абе не дейте се игра с огъня. Абе две момичета си самоубиха, които заповядаха на дявола. 20 годишно и не знам от специално дойде човек от градско управление на МВР и ми каза, абе тия момичета, кой ги е научил да самоубиват, бе? Какви сте дяволи, бе? Как се гоните дявола вие, бе? Кои сте вие, давате ли сметка? Светиите казват, сатана има такава сила, че с малкия си пръст може да обърне земята. Той е втория след Бога. Той е херовин, той не е некои паляци, ти да го гониш и заповядам. И в тази книга, дала ми е Марето тук, заповядвам на ангелите, а тя заповядва на ангелите да унищожат Вавилон. Но как ще заповядваш ти бе? Вавилон е унищожен преди 1500 години. Разбирате ли какви книги има в домовете? Огледайте се, какво четете. И сега, тая нов сънувах сън. Ще виждам тук един мач, той идва на вона, който е млад, хубав и силен, но много прилича на брат Димитър. И той казва, тук да не се говори за политика, тук е Божи храм,
да се говори само Божието Слово. И чудесата, които Бог е извършил. Нищо друго. Спрете с политиката тук на това място, ще ни изтръгне го. Той е министър казал, он е казал, това не е наша работа. Разберете, ще пострадам. Не внасяйте тук светска. Сега ние ви казваме, ако искате да се оправят синовете ни, колкото и да се молиме, ако тия тискове стоят там и се прославят Сатана, нали, луци от не знам кое море, и небе и така нататък, не може да имате резултат. Какво да правиш? Кажи му на сина ти, искаш ли да си здрав? Искам, и свърни всички дискове върз. И си пусни лека музика. Пусни си такава, как се казва, символична музика. А обаче те не искат. Какво да слушам символична, ами това е циго-миго. Нема циго-миго, всяка музика има. Има пусници християнска музика. Има ли дискове с християнска музика? Има. Има ли касети с християнска музика? Има. Музика, която прослага Бога. А тия дискове се прославят за това. Ние ще се помогнем, как се казва? Асенчо. Асенчо. Господи, молим ти за Твоя раб Асенчо, свързане от тая сатанинска рок музика. Ние се молим да развърши и освободиш душата му. Разбираме от свидетелството на майка му, че през нощта го гаждат някакви нечестиви духови и те са оттам. Ние те молим да му дадеш пълно, искрено покаяние. Да отсича и да изхвърли всичко, да каже както апостол Павел. Всичко, чето за измет Христа да придобия. Молиме те, Господи, освободи сърцето му. Освободи, разкъсай веригите, с които е вързан чрез тая сатанинска музика. Моля те, развържи го, освободи го и цари го, да стане мир в душата му, да спи спокойно. Господи, слава да бъде в името ти. Ето помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух за прошка на греховете на Сенчо и за вечен живот. Амин. В името на Отца, Сина и Святия Дух помазвам тази дреха за прошка на греховете му за изцеление на тялото му, за освобождение от насилието на дяволите и за вечен живот. Амин. Добре. Помазанието да бъде с теб в Израел и обратно в България. Помазаните в Тимите Отца и Сина и Светия Дух. За прошка на греховете ти, за освобождение от всяка повече и Сина и и за вечен живот, и ви се съсмеят Господ да бъде с теб. Амин! Сина му рок стрен с рок музика, сири и бакта. Китара. А той има ли свири? Не, той не чува. Не чува. Той не чува. А как ги те? Не, той не гледа, той не гледа. Добре. Айде, пробваме. А радвам ми се за такива хора, като дойдат. Е, там се знае един от наркоман. Дойде една жена. Такава алкохоличка. Дойде друга с изпушни цигари и алкохол. Отидахме при Робърт. От алкохола му се вреда от черния дроб, се роза на черния дроб. Молихме се и ето тук е снима. Ето тук е само, че това е много по-голем решаване. Е там е станал и казва. След молитвата нито ми се пуши, нито ми се пива. Поправи се, оздравя, живя за стина години и за съжаление се появи една красавица. Това е високо, хубаво момче, красавец. И се пива от него много
добра, благоумна, но започва да го тегли към цигарите, да прави компания, към чашката, да се чукнат и лека по лека Робер. Отново се върнава в цигарите алкохола. Тая сестра знае тук майки и седеше страна майки, седеше до нея. След 10 години и за нова време Робер се отиде. Знаете ли защо? Защото като се върна този дял на алкохола и на цигарите, доведе още 7 по-зли от него. И доведе един дух на смърт. И затова, като те освободи Господ, трябва да бъдеш твърд, като камък, като желязо. Айде да се чукнем, не може да се чукнем. Защото много хора съм чувал, аз съм чувал от много хора, защото Вучо ми беше кръчмар и аз съм ти чувал да казвам. Това на здраве ми съсипа здраве. Това на здраве ми съсипа здраве. А на здраве, а на здраве. И това е проблем. Как ти казваш? Георгий. Георгий, хубаво име имаш. Ти Георгий да ти имаш помощ. Победоносец. Да бъдеш победоносец. Господи, молим те за брат Георги, благослови го, помилвай го, ето той е дошъл при нас. Иска да бъде освободен от веригите на алкохола. Ние знаем, че това не е само една течност, това не е само спирт, но зад това алкохола стои един демон. И той се казва дух на алкохол. И ние се молим сега този демон на алкохола, да го съвържем в Души Святи. Алилуя! Дяволе, дух на алкохол, вързан си в името на Отца, Сина и Светия Дух и ти заповядвам да напуснеш ума, сърцето, тялото, духа, душата на Георги, дума и да отидеш там, където Бог ти е определил място. Дух на алкохол, отивай там, където Бог ти е определил място, напусни тялото, освободи волята му. В името на Исус освободи волята му. Душа ни чисти. Господи, благодарим ти, че докосваш Георги. Слава да бъде на името ти. Благодаря ти, че му прощаваш греховете. Благодаря ти, че го освобождаваш. Господи, благодарим ти за Георги, че го записваш в книгата на вечния живот и го освобождаваш от веригите на алкохола. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Амин. Значи една само зелена бутилка с черен етикет, на който има череп с кръстосани кости. Череп и кости. Имаш ли такава бутилка? Не, няма. Череп и кости. А такава тениска да носиш? Каква? Не, не. Череп и кости или обувки? Не. Това не имаш. Не, това не. Емико си имаш ли така наречен прокатен стан, който се пуска на горещено парче и го изтегля на коня бетонна, така, да. Виждам, значи на горещено тогава минава престана и се навива на един кандон. Ти усети ли сега нещо? Може ли случайно? Само го изтегля. Значи аз усети, че Господ те докосва, защото голяма сила и заради се освободе. Обаче сега си иска малко усилие. Нали? Момента, в който ти се заспие, няма да кажеш, аз няма да спие, казваш, Господи, моля ти се, побързай ми на помощ. Помогни ми и ще видиш, че се справите. Помогни ми, помогни ми и нещата по правда. Аз съм уверен и вярвам, че ти се бъдеш освободен и заповядай да свидетелстваш е тук за наша радост, не да се радваме за теб. Добре, деце, не бой се, на 400 места Господ каза не бой се. Ти победиш, защото си панал на Господ, а Господ ще ти помага. Така, следващо, наравно ти помага. Аз ти ще дам, Димитър ми помага, но нищо, но не ми си след. Помага, но ти върши, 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 но
на прошка на греховете, за измерение на тялото, за освобождаване от демона на алкохол и от всеки друг порок, да бъдеш съвършенно свободен. Защото когато Синът освободи, той наистина е свободен. И за това Сине Божи, освободи Георги, за да бъде наистина свободен и той ще прослави името ти в голямо събрание и ще ти принесе жертва на хвала. Слава да бъде името ти. Амин. Добре, казвай сега, имаш проблеми, нападени ли? Мисли, че ще умира. Еми да, паника, не, че мъжка ми има, че се задушавам на някаква тържава. И аз, когато дали тази мисъл, заставаш и казваш, няма да умра, но ще живея и ще прославя името Господа. Като ви дойде такава мисъл, да ставате веднага и го усещате. Това е дух на смърт. Има дух на смърт. Защото пише в Откровение, че след като Господ унищожи Сатана, ги хвърли в огненото езеро, антихриста, лъже пророка и кого ще му унищожи? И духа на смърт. Има такъв дух на смърт. И ето той има и го плаши, ти ще умреш, селото ще умреш, дори няма да умреш. Няма да умреш, като ще живееш и ще оставиш Бога. Но моли се за защита, ние се молим и за защита, защото бабата ли той каза, че си сърво те ще има. Ами, на баща ми не да не пато. Баща ми не да. Ама вашия дом има ли книги? Нас не. Нас ти и майка ти на ясно ли? Вярват ли те? Баща ми не вярва. Баща ми вярва в прераждане. Той вярва? Прераждане. Даде, даде, той вярва на държ. Тя леля ми по принцип, тя му обяснява за това нещо. Което се занимава с политизм. Ами ще се воли на баща ти, Господ да му отвори огъня на двери, да види в какво вярва. Сега, искам ти да го знаеш, когато остане да те атакува, да ти обяснявам. В посланието към евреите е записано, не искам да го запомниш, на човека е даден един път да умре и после съд, нема то, умира ли ражда. На човека е даден един път да умре, един път да умира. Има втора смърт, това вече е смъртта за Диана-Тогна. Но няма прераждане, това е. И ще се молим за тебе за защита. Оттам идва Той е дух. Той е дух, Той е демон, Той е лъжлив, Той е лъжец. Няма да умреш, няма да спреш. Ще живееш и ще оставаш името Господне, ама много е трудно от бащата, защото ти е баща. Ако беше ти син, можеш да го набиеш и да му кажеш, и свърли тия книги от това, а ти не може да ги свърли, защото ще ти бие сигурно, ще ти се кара. Няма да ми даде той. Няма ти да даде. Такива там музеи, уши, тия и а ти, имаш ли ти ти даде? Увлечение, порок, музика ти? Музиката малко да още не останеш, вече да се не, вече престанах да пуша, да те проповядам. Както проблема? Както проблема, да. Ако имаш таки дискове, какво ще ги изпърне? Всичко изпърне. Мога да много натрачени мисли на тях. Как се казваш? Юли. Юли? Юли. Господи, молим ти за Твоя ряд, Юли. Живее семейство, където леля му, баща му, ако чина на сега баща му, чете книгите на Дъно, вярва в прераждане, а той е повярвал и затова ние те молим да го защитиш, понеже ти дойде да отлъчиш майка от дъщеря, син от баща и затова те молим да го бронираш срещу дяволите, които се представят за
патрони за цветци и за какви ли не преродили се цвети. Ние те молиме, Господи, да го защитиш и опазиш от тая опасна ерес на Петър Дънов. Молиме те да му помогнеш, Господи, и да го освободиш от тия натрапчиви мисли, които идват от там. Бронирай го, развържи го, всички болести, зли, нечисти, лъжепророчески духове, напуснете тялото на Юни, напуснете душата му, напуснете духа му, напуснете живота му, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Заменяме ви с дух на сила, любов, благословени. Молим се, Господи, бронирай го срещу силите на тъмнината и опази го, Господи, и му давай сили. Моля те да пратиш духа си върху него, Святия си дух, Душе Святи Ела. Отче Святи, ето Твоя син, нашия Господ Исус Христос е казал, че като отиде при Тебе ще ни изпрати Утешителя, Духа на истината. И ние те молиме сега Духа на истината да слезе върху Юни, да го изпълни със силата си, да влезе в сърцето му, да живее там, да направи тялото му жилище на Святия Дух и всички нечестиви, зли, болестни духове да напуснат духа, душата и тялото му и да отидат там, където Бог е правил място за тях. Молиме ти за печата и Юли, Господи, изпечата на Святия Дух, запиши го в книгата на живота и заповядай на Твоите ангели, да се ополчват около него, да го пазят и да му помагат. Смили се за Юли, помилвай го, Господи, слава да бъде името ти. Амин. Четеш повече Библията. Колкото можеш повече. През всяко време взимаш и четеш. Помазвам те в Библията на Отца, Сина и Светия Дух, за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Иди ти и мир и радост. Живе. Какво се да кажа, че от тебе за брата имаше благодат. Да, да се може да се не. А тук, когато той говори в началото, ти му каза, аз няма да умръз да живе, това е, има един друг стих също каза, Господ говори, имам ключовете на смъртта и ада. Така говори Господ Исус в Откровение първа глава. Смъртта е в ръката на Господ Исус Христос. И още нещо. Като е, за защита се може, за да почувам три думи. Една дума три пъти. Молитва, молитва, молитва. Дух на страх. Дух на смърт. В името на Господ Исус Христос се вразумит и заповядам да напуснеш духа, душата и тялото, ума и сърцето на Юли. Напусти тялото му, отиви там, където Бог те определил място. Престани да заплашваш Божия раб Юли. В името на Исус разпръснете се, нечестиви. Амин. Научи символа на вярата. Знаеш ли? Символа на вярата. Вярваме в един Бог от тези. Един мир е добър. Кой ще бъде? Има ли много символа да бъде? Чакай да видя, че той е по-стар вариант. Има. Искам да ме научи символа на вярата и сутрин и вечер при нея си лекни да го кажа. Значи от опит ти казвам и аз съм да бива и много хора. Ето това ти го ходи в гроба. Тук да има отзадна. Нечестивите духове, натрапчивите духове бягат, когато се чете символа на вярата. Ама трябва да го вярваш. Ще вярваш един Бог, ще вярваш един хорец и това, което го четеш, трябва да го вярваш. Добре, сестра Иванка, как си с поредните проблеми? Малко си по-добре. Господи, молим ти за сестра Иванка,
нападате на чисти мисли, иска да спи спокойно, иска да има добри мисли. Затова се молим и тоя нечист дух, който и да шепва тия нечистиви мисли, този гняв или друга раздразителност, в името на Господ Исус Христос да напусне тяло. Сатана, в името на Исус напусти духа, душата и тяло. Напусти я, отивай там, където Бог те определил място и не се връщай. В името на Исус напускай духа, душата и тялото ви. И заминавай там, където Бог те определил място. В раните на Исус бъде изцерен. Господи, изцери стомаха и изцери всички органи и тебе. Моля те да я стигнеш от количката, за да се прослави с името ти. Господи, освободи я от дух на гняв, прости и греховете. Освободи я от лукавия, който и нашепа, да се гневи, да кълне. Моля те да и помогнеш. Враже лукави, дух на клетви, в името на Исус напускай. В името на Отца Сини, Светия Дух не помазва. Бъди и царя на правите на Исус. Амин. Когато по той да е желание да прокълнеш тези, Бог да те благослови. Като съм виждан с мора, черно такова дърво, обаче в него свет е една злато челена ябълка. Има плод. Всичко е чисто. И от тях има мисли. Когато вече аз който свикнах, разбирах. Нема, всички свикват. И той е пикал с алкохола, с тези цигарите. Аз съм прошел бе, да се предиставя. Господ те освобождава, че си свободен и си дал парите да си гори, парите да се тровиш. Ако е трябвало да пушим, някой беше казал, Бог ще да направи помин на главата и тук да ги прави да гори, а не да влиза в белите. Всичко е чисто. Да. Ни от сега, най-вече. Господи, молим ти за брат Ради. Да го освободиш, да го очистиш от всякаква нечистота. В мислите, в чувствата, в волята. И да го освободиш от това демон на никотина. Много добре знаят слушачите, че това не е само едно растение, едни листа. Зад тия листа, зад това, тоя никотин се крие бяд. И този бяд се нарича дух на никотин. И затова те молим да му дадеш сила и да го очистиш. Ако Синът очисти и освободи някого, той е освободен и очисти. И затова те молим, Исусе, ти да го очистиш и ти да го освободиш. Помилвай, брат Ради, Господи, и развържи Господи го от всеки болестен и нечист дух, да бъде съвършено свободен. Дух на никотин, на никотинова зависимост, който си вързал с веригите, ти нашия брат Ради, в името на Исус ти заповядвам да напуснеш волята му, да напуснеш представите му, да напуснеш мислите му, да напуснеш сърцето му, да напусни тялото му. В името на Исус, освободи го, всички болести, нечисти духове, напуснете духа, душата и тялото на Ради. Отивайте там, където Бог е определил място. Не се връщайте. Не увреждайте други души. В името на Исус. Амин. Псалом 1. Надявам се, че го знаем. Да пустиш. Това дърво, брате, е на този път е живо дървото и една реза, че ръмп един кон отрежи. Отрежи един кон. Господи, отрежи демона от Нина, отрежи всеки болестен чист дух и направи това дърво плодоносно, защото ти си земеделецът,
Господи, да си ли ти ти очиства всяко добро дърво, да добава повече плод и брат, ради да дава изобилен плод за вечни дърво. Амин! Ай, за тебе, ти ми каза, аз ти го правя. Книга. Коя? Имате ли я? Молитви. Джон Екарт. Молитви. И знаете какви са молитвите? Заповядвам на ангелите, заповядам на Божиите ангели да разрушат Вавилон. Заповядам на Божиите ангели да стана много богат. Вие съгласни сте? Понеже ми казаха, че ще ги донесат тук да ги продават, аз да ги погледна. Съжалявам, Марето я няма. Нейно отсъствие. Напечатени са много. Не може да заповядате на ангелите. А може да се помоли, не? Просто да е мъдрост и след това да ни дава пари. Аз заповядвам Божия огън да унищожи всички идоли по земята. Абе, кой си ти вече? Ама то не е заговорено, то е много работа, много. Разрушавам, изпирам всички сили на поднебесната да действат срещу мен, чрез Слънцето, Луната, звездите и всички съзвездия. Това какво е? Смирение ли му викате вие? Какво говориме, иска Господ? Да се смирим и да го послушам. Аз заповядвам на ангелите да станат и да воюват срещу всеки дух в поднебесната, който е изпратен да спира отговора на молитвата ми.
Аз заповядам на ангелите. Абе, кой си ти, бе, човече? Архангел Гавриил се бори 21 ден с ангела на Персия. 21 ден. Архангел, не ангел, архангел. 21 ден. И не може да го победи. И тогава идва архангел Михаил и му помага. И тогава побеждават ангела на Персия. А сега една другарка, да кажем една сестра, заповяда на всички ангели да унищожат дяволите. Как ще стане? Абе как ще стане? А това се печати и се пръска и цяла България. И искам да ви кажа, съжалявам, че трябва да ги кажа тия работа. Нина се самоуби на 20 годишно момиче, защото е заповядала на дяволите. Дяволе, аз ти заповядвам. И тогава чува глас. Сега ще ти покажа кой съм. И изтъркавал в една кал и казва: от днеска почваш да ми служиш. Ако не ми служиш, ще те накарам да самоубиеш. Почваш да говориш, че не Христоса, аз Сатана съм спасил човече. И тя тръгва, обаче никой не вярва. И накрая от 8 етаж долу. И пристига човек от градско управление на МВР и казва: брат Петре, какво става? Аз съм човек от градско управление на МВР. Едно момиче в младост от 12 етаж, това от 8 етаж, друго от не знам къде. Какво става, бе? Вие ли ги учите там да се фърлят от етажите? Вие ли ги учите? И аз му казвам. Самоубийството е непростим грех. Защото казва апостол, който разруши Божия храм, а този храм сте вие, Бог него ще го разруши. В никоя църква не се учи. Но ето тия книги накараха тия момичета да се възгордеят и да гонат дявола и да се играят с огън. Затова ви казвам, ако имате вкъщи, в огън. В огъня. Иначе ще имате проблеми. Заповядам на ангелите, заповядам на слънцето, заповядам на луна. Как ще заповядаме, човече? Абе, как ще заповядаш? Някои светии съм чел, че имали откровения, че всяка планета, всяка звезда, слънцето, луната имат архангели или херовими, които отговарят за движението. Да не би да се отклони от някъде тая звезда или този ангел. И сега се явява едно човече и казва: заповядам на ангела на луната, ангела на слънцето, заповядам. Какво заповядваш ли? Какво заповядваш ли? Какво трябва да заповядаш? Заповядам да се смира до земята. И великият цар заповядвам на утрото да отпане краищата на земята и да изтърси от нея всички нечестивци. Малека работа, за нула време. Не знам къде ще ги прати. Всички нечестивци ги оттърсва от земята и се оправя работа. Ама то не е зачетен. Господи, с превъзходното си величие изтреби враговете ми. Това християнство ли? Какво казва Исус? Исус казва: обичайте враговете си. И понеже аз ги обичам, сега ще кажа: Господи, аз понеже много обичам моите врагове, моля те да ги изтребиш и да ги унищожиш. Цар Давид в Стария Завет на Новия Завет. Цар Давид, когато са го заобиколили враговете, нека бъдат посрамени, жестоко смутени всичките ми врагове, да се върнат назад и да се посрамят внезапно. А аз пиша отдолу: моля те всичките ми врагове да ги докараш до покаяние. Това е новия завет. Затова изхвърлете от къщата. Молим. Чон Екар.
Брат Станислав е дал тая книжка на... Преди години. Какво? Брат Станислав е дал тая книжка на много хора. Еми, брат Станислав я разнася и затова е на това да рече и той. Нали знаеш, сега брат Станислав се развежда. Нали се развежда сега? Защото заповяда на дяволите да освободят жена. И се развежда. Брат Павел Игнатов я показа в НДК и каза, тая книга не я внасяйте в домовете си. Той и аз ви казвам, не я внасяйте в домовете. Това са клети. Как можеш бе, човече, заповедаш на луната, на слънце, къде си ти, къде си тръгнал? И в тая книга няма думата грях и няма думата покаяние, а има само заповеди. Какви заповеди? Заповеди на духа на Антихриста. Той заповяда. И той в името на Исус го прави. Заповядам на ангелите да разрушат Вавилон. Така ли ти ще заповядаш да разрушат Вавилон? И как ще стане тази? Вавилон са се борили, персийци, Александър Македонски, арабите. И сега идва едно момиче и казва, аз заповядам Вавилон да бъде сринат и да бъде унищожен. Чувате ли какво пише тук тоя? Свят американец, Джон Екър. Добре, ще се молиме, няма да говоря аз, защото напреднахме. Не, не сме много напреднали, но искам да знаеме, защото ще ви прочита нещо и тогава се молиме. Много евангелски християни не знаят. Не знаят. Колко от вас знаят как се казват родителите на Дева Мария? Да си дигнат ръце. Ана и Йоакин. Чакай, не подсказвам. Колко знаят как се казват родителите на Дева Мария? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А другите? А защо не знаете? Ами защото не четете за това. Повтарам за ония, които не беха дошли. Тая нощ сънува, че един мъж, който много прилича на брат Димита, но млад, висок, толкъв, стои тука, може би е неговия ангел, и казва, тука да не се говори нищо друго, освен Божието Слово и делата, които са прославили Бог. Нищо друго тук да не се говори. Оние, които внасят светски дух и говорят за политика, ще бъдат наказани. Предупредени сте, имайте го на предвид. Имайте го на предвид. Той е министър каза, он е министър каза, той е там, на площада. Тук не. Също така внимавайте и с поведение. Поминалия път сънува, че тук има много бухлук. Вътре в църквата е пълно от боклук. Внася се боклук. Какъв е това боклук? Света. Света, това, което гледаме по телевизия, тук искаме да го кажем. И специално тия, които стават да говорят, и се обръщам директно към брат Христо, към Панчо, внимавайте, защото Бог предупреждава един път, два пъти, и след това три пъти, и след това идват шамарите. И още нещо сънувах, то ми се дава, значи трябва да го кажа. Сънувам, че ме водят в едно събрание. И на събранието има много хора, които са се изправили на крака. И пред тях стои една чисто гола жена. Това народа го казва там стриптиз. Дали така? Стриптиз. Гола жена. Не знам защо е това така. Защо ми се дава? Защото Господ казва, жена, която не покрива главата си, е все едно да си остриже главата. И ако е срамотно, ако е срам за жената да ходи гологлава, тогава да се покрива. Познавам една сестра, която, сега не си спомня, мини тук, как се казваше, и я виждам в тролея.
И тя се увила цялата тука. И викам, бе, какво правиш, бе? Кво се увила сега посред лето? В жегата, в юли бе. Вика, ще ти кажа, като следствен от... Ами сънувах, че Господ Исус Христос ми казва. И вет ли се казваш? Когато се молиш, покривай главата си. А тя му отговорила. Господи, аз нямам такова убеждение. А той казал, ще ме послушаш ли? Ще изпълниш ли една моя заповед? Веднага, Господи, утре сутринта се устрижи. Искам сутринта да се устрижи. И тя сутринта се офакала и се устрига. И следващата нощ отново сънува Исус, че й казва, излез гологлава по улиците, иди на църква гологлава. Ама срам е, Господ. Е, щом те е срам, покри главата. Срам е, Господ. Какво казва Господ? Какво казва за жените? Срамотно е, срамотно е жена да говори в църквата и да се качи на авона и да проповядва. Това е все едно, че се е съблекла гола. Това показва този сън. Дейвид Уилкерсън казва, аз съм уверен, че във всяка църква, по-голяма църква, когато пастира говори на авона, поне 10 жени има, които си мечтаят да го вкарат в леглото, в техното легло. Поне 10 жени. А аз си мисля, че когато една жена проповядва на авона, има поне 20 мъже, които си мечтаят да я вкарат в леглото. Разбрахте ли ми какво говоря? Затова нямате работа там, където жени проповядва. Срамотно е жена да говори в църква. Божие Слово ли? Да. Божие Слово. Това виждам, това ви казвам. Аз се възмутих, се навикам. Какво е това, бе? Каква е тази църква, бе? Гола жена на вона и всички я гледат и стоят. А коя е тази жена? Изавел. Изавел. Това е Изавел. Така, продължаваме с Лука. Пачо, до къде избех. Сега ще... 57 стих. Да. И на Елисавета настана време да роди, и тя роди син. И чуха съседите и роднините, че възвели чия Господ с милостта си възвеличи Господ милостта си над нея и се радваха с нея. На осмия ден дойдоха да обрежат младенеца и искаха да го наречат Захария по името на баща му. Но майка му продума и каза, не, да се нарича Йоан. И рекоха, и няма никой в рода ти, който се нарича с това име. И кимнаха на баща му, как би искал да го нарекат. Той поиска дъщица и написа, Йоан му е името. И всички се почудиха. И веднага му се развързаха устата и език, уста и език, и той проговори, благославяйки Бога. И ухвана страх всички, живеещи около тях, и разказваха за всичко това от цялата планинска страна на Юдея. Всички, които чуха, туриха това на сърцето си и казвах, какво ли ще бъде това? Какво ли ще бъде тоя младенец? И ръката Господна беше с него. И Захария баща му се изпълни с Духа Света го и пророкува казвай. Благословен е Господ Бог и Израилев, задето посети и извърши избавление на своя народ и издигна за нас в дома на своя отрок Давида, дох рок на спасени, както възвести чрез устата на своите свети от века пророци. Спасени от враговете ни и от ръцете на всички, които ни мразят, за да прояви своята милост над отците ни и да си спомни светия си завет, клетвата, с която той се кле на Авраама, нашия отец,
за да ни даде, след като ни избави от ръката на враговете ни, безстрашно да му служим в святост и правда пред Него, пред всички дни на живота ни. И ти, младенецо, ще се наречеш пророк на Всевишния, понеже ще вървиш пред лицето на Господа и ще приготвиш Неговите пътища. И да дадеш на народа му да познае спасението чрез прощаване греховете им. Поради великото милосърдие на нашия Бог, с което ни посети изток свише, за да просвети оние, които са в тъмнина и сянка смъртна, и да насочи нозете ни в пътя на мира. А младенецът растеше и крепнеше духом и остана в пустината до дина, когато се яви на Израиля. Амин. Амин. Може да седнете. Библията не пише, но вие знаете, че Елисавета и Захария са били на преклонна възраст. Някой чита, че Захария бил на около 76-8 години. И когато е служил в храма, когато му се явява ангела, той много добре знае, че Авраам е бил на 100 години, но за себе си не го е повярвал. Цар Ирод е дебнел да не се яви някой цар, който да дойде да го смени от Давидовия корен, защото е знал, че от Давидовия корен ще дойде и Месията, ще дойде и друг цар. И затова е преследвал всеки, който се ражда от Давидовия корен и е търсил да ги унищожава по най-коварен начин. Йоан Кръстител от Давидовия корен. И затова баща му и майка му са изчезнали в пустинята, за да се спасат. Това не го пише в Библията, но го пишат, нали, изследователи. И баща му умира, защото е възрастен, наслед това майка му живее с него в пустинята известно време и тя си отива и той остава в пустинята. До 30 годишна възраст. Когато отива в реката Йордан и започва да кръщава, защото в Израел е имало такъв закон, че не можеш да бъдеш учител, не можеш да бъдеш равин, не можеш да бъдеш свещенослужител, ако не си навършил 30 години. Имат основание, нали, за това. И Господ чита, че един човек, който е на 30 години, все пак е видял, минал е през разни изпитания, докато сега вече имаме 18 годишни пастири, 18 годишни старейшини, нали, ръкополагат ги за старейшини и така нататък. И Йоан Кръстител излиза, за да подготви народа за покаяние и да повярват, че Бог е приготвил спасение на човешкия род. Да подготви пътя на Господ Исус Христос пред себе си. Пред Исус да дойде да, и Той говори, нали, направете, прави пътеките си. И това става малко преди да се роди Господ Исус Христос, или 6 месеца преди раждането на Исус се ражда Йоан Кръстител, така и малко преди Исус да започне да проповядва, няколко месеца преди това, половин година, Йоан Кръстител кръщава в реката Йордан и когато Исус навършва 30 години, отива и той да се кръсти при него. И вие знаете, че той го възпира и му казва: аз имам нужда да се кръста от тебе. Ти ли идваш при мен? Но Исус казва: остави ме да изпълня всяка
правда, защото в Исус трябва да се изпълни цялото Божие Слово. И у них, които казват, че Исус е нарушил Божието Слово, са лъжци. Исус не може да наруши Божието Слово. Той казва в 5 глава от Матея. Не съм дошъл да наруша, а да изпълня. Защото ви казвам, че небе и земя ще премине, но нито една йота от закона няма да премине, докато всичко не се изпълни. И затова сега ония, които проповядват, че Исус е ял квасен хляб на тайната вечера, са лъжци. Защо? Защото Исус не може да наруши закона. А закона казва какво да се яде на Пасхата. Без квасен хляб 7 дни. Не може да се нарушава. Но сега се нарушава по най-различен начин. Ние гледаме едно предаване сега по каква беше там на Белев, телевизията, говори някакъв американец и казва: ония, които коленичат пред хляба и виното и вярват, че това е кръвта на Исус и тялото на Исус, са идолопоклонници. Са идолопоклонници. А аз го питам него и всички ония, които казват, че това не е тялото на Исус, това не е кръвта на Исус, а това са символи. И когато те коленичат пред символите, не са ли символите идоли? Символите ли са идоли или кръвта на Исус е идол? И то го говорят така, като с яд нервирани хората, как може да вярвате, че това е кръвта на Исус? Как може? Еми вярваме, защото Исус го е казал. Това е моето тяло. Исус каза на юдеите: който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мене. И тогава те казах: тежки са тия думи. Кой може да ги слуша? Тежки са тези думи. И Вилям Брахам казва, и ни обвиняват тия, които казват, че са тежки тия думи, че ние сме човекояци и канибали и ядеме тялото на Исус и пиеме кръвта на Исус. Обвиняват, те не могат да проумеят. Те не могат да го проумеят. Но аз вярвам и вярвам, че и вие вярвате това, което е казал Мартин Лютер. Понеже днеска всички евангелски църкви твърдат, че са потомци на Лютер. А той е казал: аз, Лютер, заедно с това вино пия истинската кръв на Господ Исус Христос. Аз заедно с този хляб ям тялото на моя Господ Исус Христос. Чуйте го, лютерани, чуйте го, протестанти, които казвате, че това не е вярно. И така Исус изпълни всяка дума, всяко слово, а Йоан Кръстител, вижте какво казва за него: не съм достоен да развържа ремъка на обувките му. А Исус какво казва за Йоан Кръстител? От родените от жена няма по-голям пророк от Йоан Кръстител. А тук тия американци ми казват, че Йоан Кръстител трябвало да кажеш: заповядам на луната, на слънцето сега да спре, защото аз, Йоан Кръстител, ще проповядвам. Разберете ме, огледайте домовете си и свърлете всичката та ерес от домовете си. Защото поминалия път, не миналия, поминалият брат Димитър Количев каза: всяко отклонение, всяко учение, което се отклонява от Божието Слово, е лъже учение. А всяко лъче учение се нарича в църквата ерес. Ерес! Разбирате ли какво става? А какво трябва да се прави с еретиците?
Серетиците трябва да се отлочат от църквите. Оние, които проповядват ерес, които изопачават писанията. Затова, като дойде тук брат Станислав с неговите теории, ще му кажа, моля ти се, не те искам. Не те искам да внасяш тук различни еретически учения. И така, сега ние ще се молиме, по-малко ще говориме, повече ще се молиме, но повтарям това, което тази нощ чух тук, в това място. И по всички храмове, където се проповядва Евангелието, да не се внася никакъв друг светски дух. Никакви други учения, освен учението на свещеното писание. И ги внасяте и се пазете от тях. Сега има няколко... Може да променяме реда, защото малко променихме реда, че бяха дошли. Нови хора са дошли, ние трябва да се молим за тях, защото това е нашето служение. За нуждите на хората. Благодаря на Бога за милостта му към нас. Да се помолим и за Васил, съпруга на сестра Розалия. Бог да му подари вяра. Да помогне да създравява, да заздравее раната от операцията и се възстанови. Да дава сили и здраве на Розалия и Кристина. Благодаря ти, Господи, че чуваш нашите немощни молитви. Амин. Моля ви се в личните молитви, се молете за този дом. Този дом е подложен на... Моля да се помолим за Боряна Ганчева да зачели и да роди детенце. Амин! Казвам се Стефка, брати и сестри, моля ви да се помолим за нашия Господ Исус Христос, на нашия Господ Исус Христос да изцели стомаха ми. Страдам от бактерия хеликобактер. Моля Господ Исус Христос да ме насочи към точна диагноза и изцеление, да става за хвала, за слава и за хвала на името му. Амин. Молитва за пълно следоперационно на Васил също. Моля те, Боже, помогни на мен и моите роднини да разделим имота в рода ни, като ти благоволяваш. Моля те, помогни ми да уредя всички ремонтни дейности, както ти ме ръководиш. Оправи канализацията. Как Бог ще ми оправи канализацията? Господи, оправи канализация. Може ли да кажа? Това е моето. Ма не може Бог да ви опази като... Не, сега. Канализацията, за да се прекара, тя е незаконна. Да се включвам ли те и да не се включвам, защото незаконно се е направили. И се чуда какво да правя. Да ми даде мъдрост за експаряване и какво... Е, без канализация ли ще стоиш? Ама, значи, на цялата улица А кой ти каза, че е незаконно? Еми, предусчетни, той се е включил. Но в общината, като отиде, казват, там няма канализация. Ама не може без канализация, бе, как? Нали е незаконно, да се включва в незаконно? Знаеш ли какво става в такива моменти? Щом цялата улица се включват в тази канализация и не се озаконили, те ще озаконят. Те ще озаконят, къде ще отходят? Не, така си го написала, сестро, извинявай, ама е така пише, ето, оправи канализацията. Ще го
Извинявай, ама така е написано, сега не мога да... Ами ще се молиме Бог да ти даде мъдрост. Да ти даде мъдрост, нали, разбиране, какво да направиш. Моля те ти да нагласи, да... Ти да дадеш мир в този дом и да прогониш духа на смърт и разруха оттам, на разделени и разправи и скандали оттам. Амин. Сега, не може Господ да се занимава с делбите ни, ние може да се молиме, защото е писан. Дойде един мъж при Исус и му каза: Учителю, ела да ни разделиш с брат ми. А Исус какво му отговори? Човече, кой ме е поставил делач? Кой ме е поставил делач над брат? И сега ние се молим и сега пак ще се молим. Сашо не може да дойде. Сашо и брат му не могат да се разделят и постоянно да се молим Господ да ги раздели. Какво става? Вързани сме за земята. Затова не мога да се разделим. Колко време ще живе? 100 години. И после той му откъде ще отиде? Ама брат ми иска да ме излъже. Нека брат ти да те излъже. Аз съм ви казал, моят дядо отишъл, имал бакалница. На времето отишъл за стока. И оставил брат си на бакалница. И сутринта баба вижда, че от вратата на бакалницата до портата на брат му една тънка пътека от захар. Брат му е вземал един чувал захар, обаче той бил скъсан и тя вижда захарта до вратника на брат му стоял. Връща се дядо ми и казва, тя му казва: виждаш ли го, това ти е брат, а те кълне, а те краде. И не знам, не мога да кажа, но те са... Тя да ми каза, млаквай, млаквай! Верно, откранал един чувал захар. И какво е това? Кой ще яде тая захар? На брат ми децата! Разбрали ми? Можете ли да се разберете, братя? Да се разберете, ти да вземеш тая. Нима, аз пак тая. Ако не мога да се разбере, се хвърля жреби. Хвърля се жреби. И където падне жребето, го приемаш, че от Бога и мир. И настава мир. За изцелението на сами от киста в мозъка. Вярвам в Божието изцеление. Амин. Дай Боже сами да бъде изцелен, защото тая киста му създава неприятно. Добре, има ли някой, който иска да прослави Бога? Подаръка ми беше болен, казаха, че не може да се оправи, ще умира. И това беше за снегова сиди. Молих се, мина време, отидох на нов преглед, казаха, че бъбрека започнал да работи. Работи. Абсолютно изцелен. Слава на Бог. Слава на Бог. Слава на Бог. Кажи се. Аз се бърих от кровата, видях тук. Бях с една розацея. Никога не съм имала нищо по лицето. Та розацея с гнойни пъпки. Ходих на много лекари, на много места. И една моя близка ме доведе тук. Молихме се. Всичко свърши, слава Богу, и лекар каза, личния лекар. Този, който никой не може да ти изцели, вика. Този, който ти изцели, трябва да му дадат Нобелова награда. Чухте ли добре? Сега, искам, когато Господ ви изцели, да не казвате кой се е молил, защото се дразнят. Лекарите се дразнят много. А когато ви питат, кой ти изцели? Молих се на Бога и Господ ми изцели. Нека се дразнат на Господ. Защото така е истината. Нали, нито
брат Димитър ви е изцерил, нито аз изцерявам, нито Панчо изцерявам, нито Бог изцерявам. Молих се на Бога, Господ ми на сестра. Скъпи брати и сестри, дъщеря ми е в болница, да се помоли за пълното и възстановяване за физическо и духовно той състояние, както и за всички болни брати и сестри в Господа. Амин! Сега искам да ви кажа, че ние ще се молим за всички болни брати и сестри в Господа. Но Господ няма да ги цели. Няма да ги цели. Защо? Защото тия брати и сестри трябва да дойдат да се помолим. Или те самите трябва да се помолят. Иначе, на мен ми са казвали, имаш един брат Петко, ти ако имаш дар бар рецерене, отиваш в Александровата болница, влизаш в една стая и казва, в името на Исус, всички сте изцерени. И те стават и излизат. Така ли? Не е така. Защо? Защото не всички вярват. Има хора, които са вярващи. Но тая сутрин четах свети Йоан Златоуст, не може да си представите, понекога нас ни обвинява, че ние сме груби с хората, че ги караме да си казват греховете. А ние го правим, за да оздравеят. За това го правим. А не може да си представите той какво прави християни. Какво ги прави? Напух и прах. Не виждам никаква разлика върху кръстените и некръстените. Кръстените са на цирк. Некръстените може да ходят, може да не ходят. И много често некръстени хора, които не са християни, повече спазват Божието Слово от кръстените. Повече го спазват. И апостол Павел казва, он е, който нема закон и постъпва законно, Бог ще го приеме и ще го благослови. И аз ви казвам от опит. Бехме при един мъж, който умира. Миналия месец. И аз го питам, вярваш ли в Бога? Не вярва. Изневерявал ли си на жена си? Не. Чувате ли? Не. А маса християни, кръстени със Святия Дух, новородени, говорят езици, пророци, като ги попитаме, като закъсат. Изневерявал ли си на жена? Ето кой ни изневерява? Ето кой ни изневерява? Ти изневерявал ли си на мъжа си? Еми да, изневерявал съм. Ай, кръстена, говори езици и с големи претенции. А той невярващия казва не, и аз му вярвам, че е не. Искаш ли да повярваш? Искам. Мирния дом, помолихме се, такова помазание, такава сила дойде върху този човек. И аз очаквах, че той ще оздравее. Обаче жена му се вади след два дни и казва, мъжа ми повярва. Чете мирния договор и плаче. Лицето му сълзи. Чете и плаче. И тука ми има Господи, тука ми има. Чете и плаче. И както плаче, започна да пее Алилуя. И така с Алилуя си отиде. Къде отиде този човек? Отиде при Бога. Е, този човек е невярващ, а не изневерявал на жена. А маса вярващи мъже, където и да отидем и като го питаме болни изневерилина, е па да, е такой не е изневерил. Такой мъж не е изневерил на жена. Много мъже не са изневерили и много жени не са изневерили на мъжете си. Затова и Йоан Златоуст казва, много християни вършат повече грехове от невярващи. Много християни вършат повече грехове от невярващи. И това е страшното, защото те са получили Божията благодат. И наказанието им ще бъде по-голямо, защото те са вкусили. Те са вкусили от силата на бъдещия век, вкусили са от силата на Святия Дух. И въпреки това отиват и вършат беззаконие. И някои оправдават това, като казват. Това е защото невярващите си са на дявола, те са негови. А вярващите, той
ги атакува по всяко време с най-различни изкушения и ги води към да може да пропаднат. Но един грах може да ни коства много. Един ден дойде една сестра от Стара Загора. Плаче, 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 плаче у нас. Ние си събирахме понеделник. Ела, брат Петре, в кухнята да ти кажа нещо. Само един единствен път съм изневерила на мъжа си и се оказа, че този човек е бил болен от спин. Заразих себе си, заразих мъжа си и родих дете болно от спин. Само един път. Кой е закарата? Дяло. Един брат, много известен брат, пророк, събрахме в един дом да се молиме за един брат, който умираше. Изведнъж пророка явно му се каза, се гледа в мен и вика, на тебе Господ ти говори нещо за мен. Викам, да, говорим. Обаче трябва да излезем в коридора или в другата стая да ти го кажа. Той каза, говори тук пред хората. Що стояваш? Святия Дух казва, че е отстъпил от теб, защото си изневерил на жена си. И като скочиха срещу мене там, от Божия църква, как смееш да говориш, това е най-големия пророк в България? Какви глупости говориш, бе? А той дигна така, млъкмайте! Вярно е. От Бога ме откровени. От Бога ме откровени. Еми, какво да ви кажа? Една мръсница ме съблазни. И наскоро след това той си отиде. Мръсницата те съблазни, а ти, светецо, защо ти оставаш мръсница да те съблазняваш? Защо ви го говоря? Защото има хора с големи претенции, но не елементарни неща не спазват. И сме с големи претенции. А с големи. Дали Бог е милостив? Да, така е. Кога Бог е сериал? Когато си признаваме греха. А ние криеме грехове. Защо? Защото ни е срам. Защото казваме, аз съм новороден, аз съм кръстен Святи Дух, аз говоря на езици, аз пътълкувам, аз съм пророк, аз имам видение. И това като имаш всичко това, твое ли е? Твое ли е? Извинявайте, че така говоря, но следващия път може да ви донеса да видите как проповядва Свети Йоан Златоуст. Така проповяда, така ги реже хората, така реже християните. Християни, пълни са къщите ви с литература, която е дяволска и сатанистка. Разберете го. Отваряме книгите и вътре четеме гнусоти и мърсоти в тия книги. И това стои в библиотеките на християните. И като ви казваме, очистете домовете си, е, та нема Господ сега заради една книга ще ме наказва. Ще те накаже, не, нема да ти чуе молитва. Очистете домовете си. И хората са вързани там за една книга. Тук ходихме в едно село и се молим за едно момче, рак на кожата, на гърба. Намерихме две чанти с атеистична, безбожна, богохулна литература в този дом. Майката на уродена кръстена Святия Дух, бабата също, и бабата казва. Викам, дайте книги да изпълним в контейнера. Идваше при нас. Оправили си внуката? Не, изпълнихте ли книги? Е, не сме ги изпълнили. Няма да се оправи. Докато не изпълните книгите, няма внуката и да се оправи. И тя вече разсърди се и ходи некъде при някои тук пак, некъде тук Красна Поляна се събират. Венци ли, както казва, Венци, Стойков майче. Добре, няма значение, където иска да ходи. Обаче ние трябва да говорим истината. Очистете домовете си и не внасяйте такива фалшиви очите. Ще заповядам на Луната, ще заповядам на Слънцето. Какво ще заповядаш, бе, човече?
какво ще заповядаш, заповядвам на ангелите? Къде си тръгнал? Ще заповядаш на ангелите. И дявола му се смее. Его, това дето заповяда на ангелите и на дявола. Добре, въпроси. Към прочетеното слово, и то е малко. Няма въпрос. Добре. Да се молим тогава за тия хора. И още нещо искам да ви кажа. А, брат Жор. Розарията си един кръводарител за Васил. Ако се намери човек, ето там има кръводарител. Да се обади на Жоро, но води се на Жоро. Ако няма, ще съберем пари да платим да се купи кръв. А операцията направена ли? Да. Направена. Добре. Васил, сега още нещо искам да ви кажа. На вратата ме пресрещате. Много ви се моля, като стане 2 часа, събирайте се тук. Ако съм закъснел, моля брат Пламен да се качи на вона и да почнете да пеете. Или брат Христо да пусне, или някой от вас. И не ме спирайте на вратата там. И не искайте от мен неща, които няма да станат. Защото какво искате? Брат Петре, внука ми се развежда и те моля сега да се молим за него. Къде е внукът? Еми дома е. Да то дойде тук. Ема той не му е удобно. На внука му, на внука не му е удобно да дойде тук и аз трябва да се моля Господ да го разведе. Развода да бъде правилен. А Божието Слово казва, Господ мрази напусници. Господ мрази напусници. А вие ми казвате да се моля внука ти да се разведе. Внимавайте какво искат. Моля ви се, не ме преварвайте там на стълбите. Не ме преварвайте, ограбвате благодата. Също, сега пак ви казвам, обадиха се от чужбина. Човек се обади от чужбина и казва, кажи на Панчо и на Христо, изместват, ограбват благодата. Сега, това, което казва, това ви казва. Не занимавайте църквата с земни работи. С земни работи. Брат Христо го моля да спре с парното и с други работи. Панчо също го моля да спре с еди кой си министър казал, еди кой си какво казал. Много отдавна съм го спрел. Панчо е спрел. Добре, слава на Бога. Но те забелязват, те слушат и виждат. И казват, благодата, слушаме ви, слушаме Словото, слушаме молитвата, усещаме помазанието и благодата. И щом станат и почват да занимават църквата със светските работи, благодата ни изчезва и ние почваме да се дразнат. Те се дразнат там, в чужбина, от такива изказвания. Спрете със земни работи. Със земните работи спрете. Ако сте болни, казвате, молим се и край. Имате видение. Виждам това, това, това. И край. И това, тук, Божието Слово. В него се държиме. Отклонени ни наляво, ни надясно. Отклонили ми се, ставаме еретици. Става ерес. Всяко отклонение е лъжеучение. Добре, да се изправим и да се можем. Господи, благодарим ти, че можем да идваме ние, грешните човеци, благодарение на жертвата на Божия Син пред Твоя благодатен престол, Отче святи и праведни, и ето идваме със смелост, с дързост, че ние, грешните човеци, можем да разговаряме с Твореца на Вселената. И ние предлагаме нашите нужди, нашите треби. Молим те, благослови дъщерята на тази сестра в Господа, която е в болница. И те молим за нейното пълно възстановяване, духовно и физическо.
Господи, милост за Васил. Смили се, Господи, за съпруга на сестра Розалия. Васил, опериране. Молим те да благословиш и лекарите и да им дадеш знание, силна памет, това, което трябва да извършат за неговото изцерение, да го направят. Но ние знаем, че без Твоята воля не може да стане нито едно изцерение. И напразно се трудят лекарите, ако Господ не изцери болния. И напразно се трудят зидарите, ако Господ не съгради къщата. И напразно ди стражата, ако Господ не опази града. И затова вярваме, че напразно се трудят лекарите, ако Господ не изцери болния. И затова се обръщаме към Тебе, Творец и Господарю на Вселената. Това, което за лекарите може да не е възможно, за Тебе е възможно, защото Ти възкресяваш и мъртви. Затова Те молим, възкреси панкреаса на Васил и цари го съвършено, унищожи раковите образувани и дар и дай мир в този дом. Молим Ти за сила, да укрепиш силата и вярата на сестра Розалия. Амин. Тежко и в този дом. Молим и Ти за Кристина, Господи. Смили се за Кристина и помилвай я. Да, Господи. Милост за тая душичка, Господи, измъчена душа. Молим и Ти за това семейство. Господи, смили се на това семейство. Господи, молим и Ти за тази сестра ли, брат ли, сестра Степка, която страда от много болки в стомаха, от някаква бактерия. Извате, молим и Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, да докоснеш тази сестра, да изгориш бактериите в коремната област и стомаха и да заработи нормално. Молим и Те също така да употребиш лекарите, да не би да са и дали грешна диагноза. Молим и Те за Боряна Ганчева. Господи, ние сме свидетели, ние знаем от Божието Слово за Ана, майката на Самуил, че също в напреднала възраст зачена и роди великия пророк Самуил. Знаеме за Елисавета, че и тя зачена и роди в старените си. Знаеме за Ана, майката на Дева Мария, Божията майка, че и тя зачена в старените си и роди чадо. Ние сме свидетели на брат Стоянчо в Германия, на сестра Сашка, на сестра Тесислава в Хисара, всичките тия сестри и други сестри, които нямаха деца, молихме се за тях. Едни след 7 години, едни след 12, Господ отвори отробите им и те имат деца и се радват на чадата си. Затова те молиме, благослови, отвори отровата на Боряна, да зачени и да роди детенце, да и се роди син, който да прослави Твоето име. Молим Те, Господи, и за сестра Милена, за нейните проблеми. Разреши проблемите й в жилището, да вземе правилното решение. Също така Те молим и да я цариш съвършено, да я дадеш съвършено здраве. Амин. И да я благословиш с всякакви духовни, материални, физически и духовни благословения. Амин. Молим и Ти за това момче, хубаво момче, Сами, има кисти в мозък, киста в мозъка. Ние Те можем, молим и Боже, молим и Ти тази киста чрез огъня и силата и действието на Святия Дух да бъде изгорена и унищожена. Молим и Те за всички други брати и сестри, които са ни помолили да ги имаме в молитва. Сега Те молим и да видиш от глава на глава, от сърце на сърце,
и да изпълниш желанието на сърцата ни. Да, Господи. Молим те, Господи, за онези сестри и братя, които са на болнични легла, които не могат да дойдат там, където са, за Атанаска, за Красимира, помилвай ги там, където са, благослови ги, смири си за тях. Молим те за Доротея и Красимира, да ги развеш от демона на никотина, Красимира да я освободиш от алкохола. Ние сме свидетели на такива хора, които ти си разбързал, освободил и те са свободни. Молим те за брат Йордан, Господи, да го освободиш от този дявол, който е сковал краката му. Разчупи веригите на Сатана и пусти краката му на свобода. Развържи езика му. Моля те, разчупи проклятията върху този човек, ако има магиосничество, заклинания и какви ли да са други клетви и проклятия. Разруши ги, защото са дела на дявола. А ти рушиш делата на дявола. Благослови и помилвай Господи сестра Гинка и нейният внук Димитър. Развържи и освободи Димитър от атаките на лукавия. Молим те за Любомила, освободи от атаките на противника. Молим те, Господи, за сестра Цветанка и за нейния син Антуанет. Ето ти ми даваш нещо за него, че има някакво отклонение и аз те моля ти да го помилваш, да го очистиш от всяко враже присъствие и всякакъв лъжлив дух. Молим ти да го помилваш и да го благословиш, да благословиш баща му, майка му, брат му, снаха. О, Господи, благослови ги. Благослови брат Пламен и семейството, брат Димитър и рода му, брат Христо и Тома, брат Панчо, брат Панталей и техния син Христо и Теменушка, благослови техния дом. Сестра Здравка и целия нейн дом. Сестра Таня, сестра Анелия, сестра и майка, и благослови целия им дом. Господи, моля ти за брат Ясен, моля ти за брат Веско, благослови него, благослови баща му, майка му. Сине Давидо, смили се на всички нас, помилвай ни и ни от глава на глава. И нека всяка болест и всяка немощ да изчезне в името на Исус. И сега те молим в името на Исус, душе на истината, утешителю, животворящи душе, оживотвори духовете и телата ни. Изцери и премахни всяко главоболие. Изцерявай синузити, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай хранопроводи, трахеи, бели дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай панкреаси, изцерявай черни дробове, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай стомаси, изцерявай и премахвай гастрити и колити и язви, изцерявай кожни заболявания, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай духовни и душевни заболявания. Молим те за брат Джерджин, Господи, изцери стомаха му. Изцери стомаха му и премахни болките в краката му. Болесни духове, в името на Господ Исус Христос ви заповядвам, напуснете тялото на Гергин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, молим те за Твоя народ. Ти виждаш какви атаки идват от противника, все по-силни и по-силни атаки, и затова те молим, Боже, помогни ни да се събудим, да се свестим, да застанем твърдо, понеже си ни казал, с твърдостта си ще придобиете душите си. Слава да бъде името ти. Молим те за Станислав и за всички ония, които разпространяват тази ерес, да командваме звездите и слънцето,
Ние те молиме, Господи, да ги вразумиш, да ги доведеш до покаяни, да видят истината, да се смират като Йоан Кръстител и да кажат не сме достойни да влезеш под покрива на душите ни. Не сме достойни да влезеш в домовете ни. Не сме достойни да влезеш в църквите ни. Господи, святи, Боже, не поради нашето достоинство, но смили се поради Твоята велика милост, защото си много милостив, много жалостив, но си и много справедлив. И ние те молим, помогни ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от Твоето вечно Слово. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Господи, благослови също така Елка и нейната внучка. Елеонора, смири се за този дом. Моля Те за потомците на покойната сестра Неджибе, за турците, благослови ги, защото за Тебе нема българи, турци, руснаци, американци, за Тебе всички са Твои чада или пък са чада на лукавия. И затова Те молим и за всички наши брати и сестри по целия свят. Алилуя. Нека Твоя мир да царува в сърцата им. Алилуя. Нека Твоя мир да царува в домовете ни. Молим Те за брат Сашо от Горна Оряховица. Той за малко не си отразал крака с резачката, но Ти си го опазил и защитил. Амин. И затова Те молим и благослови него и целия му дом, за брат Мариус и целия му дом. Молим Те, Господи, да благословиш сестра Лилиана от Стара Загора, да й цариш съвършено здраве да й дадеш. Амин. И всичките там брати и сестри от Стара Загора, от двете църкви, за които се молихме, Ти ги благослови и помилуй. Молим Те за Лиляна от Димитровград и за Стефка и за Станка от Димитровград. Помилвай ги, благослови ги, цари ги, спаси ги. Слава да бъде името Ти. Сега Те молим за всички наши сънародници. Алилуя. Не знаеме. Едната телевизия казва, че са повече от 500 000 в Америка, в Штатите. Другата казва, че са 400 000 българи. Ние Те молим и дали са 500 000 или 400 000. Ти ги знаеш, Господи, но Те молим и за всеки един наш сънародник. Не само в Штатите, но навсякъде, където има наши сънародници. Помагай им, пази ги от всяко зло, бъди им бърз помощник. Господи, защото са странници в чужди страни, затова Те молим да им помагаш. Слава да бъде името Ти. Помилвай сираците, помилвай ония, които са в отеснения, сиромасите, вдовиците. Моля Те, благослови всеки Твой служител, който чете и проповядва Божието Слово, но го чете с дух и с истина. Амин. И не се отклонява. Всеки, който се отклонява в лъже учение, моля Те да го изобличаваш, за да не се заквасва народа ни с фалшиви учения. Амин. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, славим и Ти, Свята Тройца и Ти, Бог в три лица. Амин. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е учил, Отче святи и правени, и да се молим, и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да си свято името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш за същи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в съсещение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос.
роден и не сотворен, един същи со Слава, и чрез Богото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати в Дух Святи и Ева Мария и стана човек и не е радна за нас и глупия делата и свята и не погреба и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Бога и пак ще дойде за слава да се движи и мъртви и царството ми ще има край. И Духа Святи, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещите век. Амин. Господи, молим те за тези дрехи. Всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Ние те молим тези дрехи да ги осветиш и да осветиш и очистиш уния, върху които те ще бъдат поставени. Прости греховете им, очисти ги от всяка неправда, освободи ги от всяко наследствено обремененост и от всяко проклятие. И когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата, да се разпръснат враговете на Господ Исус Христос, всички болести и чисти духове да напуснат телата им, душите им, духовете им, домовете им. Алилуя. Там, където ти, Господи, си му определил място. Амин. Това после седмици. Сестра Цецка, тука ли? Аз имам един сън за Антуанет. Сънувах, че носи една талпа в младост. И идва при мен и ми казва да го заведа при Христо. При Христо и Христина. Това е едно семейство, младост, което са вярващи Христо и Христина. И аз го заведах там. И те му казаха, тая талпа да я разрежеш на три парчета и да носиш по едно парче. Талпата символизира пари, богатства. Натоварил се с много грижи материално, да ги намали на една трета. След това виждам две гради и отгоре още една града вързани там в младост. И той казва, брат Петре, виж, там на градата има една котка. А аз му казвам, Антони, това не е котка. Котка е. Не е котка. Това са два гълъба. Това означава да внимава с виденията. Директно му кази. Това се отнася и за всички, които имат видение. Вижда котка, в действително това са гълъби. Разбирате ли какво се получава? Защото дявола е много хитър и може да ни завърти. Влезем ли в греха, може да си въобразяваме, че Господ е с нас, ама вече друг е с нас. Защо? Защото ангела казва, където има грех, мен ме няма. Греха смърди. Извинявай, че го казвам пред църквата, но по-добре е да го кажа и всички се молете за Антонио. Вие знаете, добро момче, Господ му даваше чудесни видения, точни, ясни. Сега се е натоварил с голема грижа. Няма да стигнат парите. Сигурно е за малко голем заем, нещо и се е над... Еми това е. А ние тук 100 пъти говорим. Който взима заем, става слуга на заемодавец. На една трета да си намали разходи. Можем много
много по-малко. Вчера четех за Джон Уесли. Само, че забравих майчина година, не го беше. Разноските му са били 28 лири. Явно лирите са били много пари на времето. И той е получавал заплата 30 лири. 2 лири е раздавал на сиромасите. Повишили са му заплатата на 100 лири. Той е задържал разноските си на 28 лири. Останалите ги е раздавал за Божието дело. Увеличили са му заплатата на 200 лири. Той е живял с 28 лири. Останалите ги е давал за Божието дело и за на сиромасите. А Джон Уесли оставил нещо, което ние не можем и да си представим. Ако не беха Джон Уесли, братята Уесли и такива като него, Великобритания едва ли щеше да стигне на това ниво. Едва ли щеше да стигне на това ниво. Сега казвам това, нали, аз да не стана да вмъкна тая информация. България на 1 милион жители загиват 96 души по шосетата. На 1 милион души годишно загиват около 100 души. В Швеция, Норвегия, Дания, Финландия, там са общо 28 души на година. 28 души на 1 милион население. Знаете ли защо е? Защото в тия страни има вероучени. И в Дания вероучението е номер едно на дипломата на студента и на ученика. Има вероучение. И хората разчитат. Освен това, тия четири страни са на първите четири места по жизнен стандарт в Европа. Това е причината. Макар че от тук се носят какви ли не, най-големия разврат е в Дания, най-големия в Швеция. Аз съм бил в Швеция. Сега чета. Сега чета на Йоан Павел II, пътеписите. Очудил се, че като отишъл в Норвегия, на всяко нощно шкафче в хотела има какво? Библия! Аз съм го видял това. Норвегия ли си? В Норвегия. Аз съм го видял в Швеция. Той отил в Норвегия. В Швеция на всяко нощно шкафче има Библия. Верно, някой може да залитат, нали, на лево и на десно разни фалшиви учители. Кажи, брат. В Танзания, в хотелите на всяко нощно шкафче има Библия. В Дания? В Танзания, в Африка. Танзания. А, Танзания. В Африка, на всяко нощно шкафче в хотела Танзания. Има Библия. И ако някой я открадне, му прощават и слагат нова. Тя му трябва. А, тя му трябва, що ме е откраднал. Ей, за това сме на това държи, защото вярата там е на... Кажи, кой е председателът, какъв е на Танзания? Казай, брат Христо. Юниус Нирере. А? Християнин е министър-председател. А, министър-председател е християнин. Ако се молиме за нашите управници... До тая година, в Дания богохулството е било криминализирано. Човек, който изговори хула против Бога, подлежи на съд и го съдат до 3 години затвор. До 3 години. Тая година Дания отмени закона и сега в Дания всеки може да хули Бога. Без да го съдат. Но до тая година е било страх да хулят. Но аз знам, че е по-добре на един богохулник да преседи 3 години в затвора, отколкото богохулника да се пържи във ада цяла вечер. Защото богохулниците знаеме къде ще бъдат, ако не се покаят. Казвай, брат Христо, аз малко да седя. Седи, брат. Значи за Васил, на сестра Вазария. Васил на сестра. Виждам една голяма игла, шие нещо, ма все едно плът. Еми шие там, дето е резал, хирург. Дай Боже Господ да шие, за да го зашие правилно.
Абе, за брат Пантелей Свята Меруска, за Христо ли се моли? Христо. Абе, много поздрави от дедо Младаша да си прочете притчата за блудния син. Притчата за блудния син се прочете. Добре. Брат Гергин. Едно винче, брат Петре, ще се осе на глава и под него един отвор се резба. Готово се завие. Готово да се завие. Още малко трябва да натиснеш да се завие, винче. Мареви си над... Противи се, но му кажа. И за дрехите да, една нива, така от зелена стана пшеница. Аз чудя се, това е тук. От зелена стана жълта, готова за женене. И по края обаче аз съм така, като и на пътя, по края там на слога, дето е плевен. И тук там е вътре в нивата плевен. Готова за жълта, заедно с плевен. Тия хора, може би, сега ще се укрепат във вярата. Той ме. Посеяно в душите, не бързайте. Ние искаме, щом проговориме на някой, той веднага да повярва. Ти хвърли семето, ще мине време, ще поникне, ще покълне, ще израсне, ще озре, друг ще го служа, казвам. Трябва да благодарим на българите в чужбина, защото българите в чужбина са, да кажа, най-големият инвеститор за България в момента. Инвестициите намаляват, а българите продължават да пращат и България се крепи на това. Хиляди по хиляди българи са благословени от тези средства. Така че да се молим за тях. Пази Господ. За дома на сестра Розалия. За съжаление виждам бомбардировач, който хвърля бомби. А отделно... може това е някаква вест, може да е добра вест. За Васил виждам голяма икона на Исус Христос. Васил трябва да извика към Исус Христос. За сестра Стефка, която има проблеми с храносмилателния тракт, този род не излиза без пост и молитва. Пост и молитва, сестра Степ. Боряна за дете. В каквото повярва, това и ще получи. За Доротея и Красимира. Виждам едно средно голямо светло кафяво куче. Мисля, че не е улично обаче, домашно куче, може да. Имате ли куче ви? Тома, имате ли куче? Имат, ама не е такова. А, имате, ама не е кафело? Не, бяло е. Няма значение. Аз много съм бил против тия животни, обаче човек се привързва и някой път виждам, че съм по-лош от животното. Нали, аз го бия него, а той дойде и ми оближа ръката. И явно Господ не иска да бъдем милостиви към животните. Е, забранил съм да се качва на масата, обаче го сварих на масата и като го ударих така, ама с голема злоба, като го ударих и после се ударих ръката тук, все едно Господ вика, що ми е животното. Хората на времето в село са били свързани с агънцето, с котренцето, с козлето и са имали любов към животни. Та любов е била и към хората. Сега са изолирани и ги виждат само на картините и по филмите. Натам. Така, за Антоанет, значи на село големите врати, нали има едни големи дървени врати и ти имаш такава на село. Да. Големи дървени врати има на оградите и някога вратите са се заключвали с едни големи черни ключове, обикновени. Е такъв ключ виждам за него.
Има някакъв ключ. Има някакъв ключ, трябва да отвори една врата. Някаква врата трябва да отвори. Но що му е даден ключ, това е добре. Така, да. За Гергин, който има проблем с стомаха и с краката, нозете. Виждам да се играе футболен матч. Не знам. Играл ли си футболен матч? Да. Ритали ли си? Да. Еми, може оттам да ти е дошло, а сега се моли отново да се оправиш, ама нема да играеш матч. Така, за еретиците, които разнасят еретична литература, виждам, казвам, горко им, казва се, горко им. А за тебе, по повод телефона им, това, че ти звъни телефона и че те, тук ти пречат да влезеш, виждам един пумпъл, който се върти с бърза скорост. Искам да ви кажа за телефона, че имах много откровения. Изхвърли телефона. Една ръка ми изхвърля телефона. Много пъти си предупреден, изхвърли този телефон. Аз не го изхвърля. Нали? Казах ви от 12 до 1:30 на обед и вечерно време от 9, от 8:30 до 10 часа. Обаче забелязах, че вечерно време, ако говоря с някой половин час, след това не мога да спа. И затова телефона го изключих. Като го включа отново и поговоря, нали, най-близките ми, между които и сестра ми, тя по-малко от 15 минути няма да ми говори, но повече, към половин час. Ми обяснява, сега и тя иска да си каже, ние сме, има един брат, какво да прави. Обаче, говоря ли половин час по телефона, след това не мога да заспа. И даже като си легна, чувствам някакви шумове в главата. И изолирах телефона, сега спа като агънце. Съжалявам. Съжалявам, ама трябва да го направя. Не може, Бог ме предва, и свърли телефона. Облъчване и разберете го. На мен ми се е натрупало. Там като ходя да си плащам и предлагат още 1000 минути. Защото вика ти си един от най-търсените ни клиенти. По цял ден ми бръмчи телефона. И той е тук на охота. И то се натрупа, натрупа и главата ми почва да бръмчи. Изключи го, сега си спа спокойно. Нали ме разбирате? Не ми се сърдете. Не ми, ако ме оцелите, от намалявам часовете. От 12:30 до 1. Оцелите ли ми това е? Половин час. И вечерно време от 8:30 до 9. След това сядам пред Библията и почвам да си чета псалмите, вместо да слушам телефон. Пропусна, когато говориш за брата от Амалек, да. Там се, че може Лукария да го обръка. Дали ли се? Този много пъти сега. Първи номер, четвърта глава, първи стих. Много лъжи пророци се появят. Затова изпитвайте духовете, да основаме Божие Слово. Да изпитват духовете, ама той каже да запиши го и го дай на него, аз на мене. Добре. Първа глава. И за да. Дрехите малък огън гори. Малко. Дрехите са осветени чрез огъня на Святия Дух да ги приемат с вяра. Кажи. Аз искам да поставя Господа първо, ама преди това ще призная моето недоверие и моята... Не знам дали съмнение може да се нарече, но когато май детето на една жена поведува, тя е по-хора от него. И когато отидохме в чужбина за лечение, там хората много гледат деца. И го взеха от ръцете ми, без да ме питат. И на мен много ми се натъжи душа, защото
там много държат на деца. Пет лекари го взеха да го преглеждат. И аз много така останах сама и единствено нямаш кой друг, само Господ. И викам, Боже, ти знаеш какво ще правят на детето ми, аз съм тук сама, няма кой друг. Чувам Божия глас, който казва на гребница. Аз ти казах, че ще изцеля синът от епилепсия. Синът умираше от епилепсия. И ти му казах, и сега ще бъда потвърден. И когато престояхме там около 3 месеца, да благодаря на живия Бог, детето му караха системи. Караха му системи за подсилване, за лечение. Но когато дойдохме тук и отидохме на неговия невролог, никога няма да забравя усмивката на невролога, който каза, от епилепсията на сина ти няма грам. Грам няма от епилепсията. Слава на Бога! Да, и затова сега си признавам колко съм неверна и колко съм нагрешна пред Бога, че аз имах съмнение 7 години, имала съм вяра, но имах не съмнение, че Бог ще ми цели. Но съмнението разяждаше душата ми кога. И аз се промозех. Но ето дойдохме, отидохме на невролога, човека го прегледа половин час, там се прави на една машина преглед на мозъка. И като излез, самия лекар беше толкова щастлив, беше по-щастлив от мен, ама аз не можах да повярвам. И вика, майче е браво, от епилепсията грам няма. И аз тогава бях щастлива. И ето мина време, и сега Бог ми говори, че ще изцели кистата му. И аз вярвам, сега вече вярвам, защото имам опит, и вярвам, че Бог ще изцели кистата на мъжа. Добре. Слава Бог. Кажи, сестра Мария. Трамвая, номер 11 и един камион мина през трамвая. Направо пред той внезапно спря шофьора, обаче нямаше нищо такова. Нямаше жертва. Еми, молете се, като тръгнете да излизате, Господи, пази ме. Има ли още? Искам да благодаря на Бога за всичко това, което прави за мен, за семейството ми, за моите близки, за всички колеги. Въобще е чуден Господ и прави чудесни неща. Винаги, когато му се помолим, повярваме, че това, което е, се молим е в Негово име и за Негова прослава и за наша полза. Благодаря на Бога. Амин. Има ли други? Бог трябва да се помоли. После. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Тази съботен ден. А има ли видение? Ние ще продължим нашите размишления. Видение има ли? Книгата Откровение, глава 14, от 13 стих до края. Глава 14. От 13 до края. От 13 стих до края. Не може да изключите това. И чул глас от небето, който казваше, напиши, блажени от сега нататък мъртвите, които умират в Господа. Да, понеже делата им ходят след тях и ще си починат от тревогите. И видях, и ето бял облак. И от облака седеше един, който приличаше на човешкия син. Имаше на главата си златна корона и в ръката си остър сърп. И друг ангел излезе от храма. Викаше със силен глас на тогава, който седеше на облака, простри сърпа си и ожени, защото настана часът на жетвата.
понеже земната жътва е презряла. Оне прочие, което седеше на облака, хвърли сърпа си на земята и земята биде пожената. И друг ангел излезе от храма, който е на небето, като държеше и той сърп остър. Още и друг ангел, който имаше власт над огъня, излезе из алтара и извика със силен глас на Огова, който държеше острия сърп и рече: прости острия сърп и убери гроздовете на земното лозим, защото гроздото му е вече узряло. И ангелът хвърли сърпа си на земята, обра земното лозим и хвърли набраното в големият лин на Божия гняв. И линът биде изтъпкан вън от града и кръв потече от лина дори до юздите на конете върху едно разстояние от 1600 стади. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава вече. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче Благи, ръководи нашите размишления чрез Святия си Дух и онова, което научим от твоето Слово, да ни даваш мъдрост и силата на Духа си да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме твоята воля. Защото твоето Слово, това е твоята воля. И ни желаем, като твои синове и дъщери, да вършим твоята воля. Но сами сме слаби, немощни и се нуждаем от силата на Святия Дух. И Свати се молим, изпълвани с Духа си, ръководени и онова, което вършим, да бъде за прослава на твоето. Благодарим ти за Исус Христос, твоя възлюбен син, който умря на Голготския кръст и понесе нашите грехове престъпления. Ние желаем да възкресим неговото име и затова се нуждаем от силата на Духа си, нашия живот, да бъде едно свидетелство, че ти си ни извлекал от тинята на греха и си ни въвел в твоето царство на радост, на мир. Благодарим ти за всичко. Слава на името. И ти се молим да благословиш всеки един от нас. Идваме със своите болести, идваме със своите немощи, идваме със своите желания, но идваме пред твоя благодатен престол и уповаваме на твоята милост, на твоята благост. Благодарим ти за всичко. Благослови ни според твоята милост. Нашия живот да бъде за прослава на твоето. Молим ти се да благословиш нашите домове и да благодарим, Отче Благи, че ти действаш в домовете ни чрез твоето Слово. И ти се молим да откриеш на всички люди в нашите домове, че вяра в Господ Исус Христос води в вечен живот. Но че без вяра няма да има никакъв успех и води към погибел. Но ни ти благодарим, че ти действаш с Духът си в домовете ни и водиш людите си при себе си. Благодарим ти за всичко. Слава на името ти. Амин. Жетвата е настанала. Това е, което казва един от ангелите, който
Слушай, но преди да започне жертвата, Бог дава едно успокоение и едно благословение на людите. Блажени от сега мъртвите в Господе. Защото ще си починат от делата си, а делата им ходят след тях. Защо казва това Бог? Защо идва жертвата? Идва изпитанието, людите устояват и те трябва да влезат в Божията почивка. И затова блаженни сте, защото вие ще бъдете прибрани при Бога. Жертвата имаме тук. Жени се жидо и се то обира грозен. Две различни положения. Христос говори много в притчи за жертвата. Жертвата е узрела работници малко. Какво ни открива Бог в Словото си? Че Той е този, който ръководи жертвата. Той изпраща ангела. Една от причите Христос казва, жертварите са ангели, но Той прибира житото си. Ако си спомнете едно от свидетелствата, което дава Йоан Кръстител за Христос, казва, лопатата е в ръката му. Той ще очисти добре армана си, ще прибере житото, ще изсърли плявата. Христос е този, който очиства житото, очиства армана си. За какво се използва? Вие може би имате малко недобра представа какво става, когато се увърже житото. И как става прибирането. Сега става всичко с машини. Но Христос използва това, което се използва по време на Неговите слушатели. Житото се увършава на харман. Старото име гумно се казва харман. Разкъсва се връзвите, снопите са вързани с развързват се снопите и всичко се разхвърля на хармана. И тогава минава, ако богат човекът може с вършеят, с коне, обикалят, стъпват с твоите крака класовете. Но ако е по... няма коне, вършеят с голове. А тогава воловете дърпат дикане. Слушали сте за диканите? А един от пророците говори, че ще Господ като дикане ще увърше този свят. Дикане е да, около 1,5 метра дървена дърво, обаче кръгло, на него има набити камъни. И тя се върти, търпа се от воловете и тя минава върху снопите. Тиганета раздробява и увърши, житото почва да пада. Но това, следва това вече лопатата, всичкото, което се изфърля с видите сламата, обаче остава житото с плявата, трябва да се очисти. И този с лопата, това са фурнажинска лопата. Този, който пече хляба цащата, такава лопата се използва на хармана. И с нея се събира на куп житото и над вечер, като почне вътрецът да разхлажда, с лопатата се хвърля нагоре житото. И вятърът отвява плявата, отвява усилите
и жизнь пада долу. И няколко постоянно се хвърлят, докато изчезне плявата, докато изчезне и се прибира житото. И точно това казва Христос, апостол, пророк Йоан Кръстител казва: лопатата е в ръцете му, той ще очисти гумното, си прибере житото, няма да го изхвърли. Именно това върши този ангелът, който увърше и ужени житото. Бог казва: не бойте се, делата ви ходят след вас, ще влезете в моята почивка. Амин. Това е първата част на онова, което следва от очистването на тази земя от грехът. Най-напред Бог прибира своите си и ги успокоява. Не бойте си, всичко ще бъде наред. Вие ще бъдете прибрани в Божията житница, ще си почивате. Но има грешници, какво е това? Гроздето, убери гроздето и го хвърли в лина на кой? На Божия гняв. И ние виждаме, че чашите, които са с Божия гняв, те са пълни именно с тези нечистотата. Трябва да бъде очистена от тази земя. Това е вторият ангел със сърпът, който Бог върши тези неща. И забелязвате ли какво става? Че първо Бог прибира своите си и тогава наказва другите. За какво се става? Ама ще дойде, Бог ще дойде, пише. Еми той ще ни прибере преди да влезат наказаните тези, които са нечестиви. Това ни открива Бог в Словото си. Затова не се страхува. И преди години една сестра Тукале, там не, ами си спомните, да тихо лъжа пророци, да 2010-та, в 2010-та не стана, в 2011-та пара и щало да стане пришествие. Ами към пане се от нас, ние не се страхуваме. Да му мислят невярващите. За тях ще бъде наказанието, не за нас. Бог се грижи за свой. Именно това ни е дал откровение. Да знаем какво Бог върши в този и как го върши. И не успокава. Не бойте се. Блажени, които умират в Господ. Защото те си починат от делата, че от трудовете си. А делата върват след нас. Вървайте след нас делата. Може ли да нямате дела в Бога, ако сте вярващи? Може ли да се отървете от сянката си? Като излезеш вънка слънцето, сянката върви пред тебе. Тя върви по теб. Не можеш да се отървеш. Това са по делата по Божието Слово. Делата върви след нас. Ти си християн, не можеш да се отървеш от делата. Те вървят по тебе, ако си християнин. Но ако не си християнин, ще бъдеш хвърлен в Божия лин, на Божия гняв. И така, каквото и ще да дойде, каквото и ще да стане, Бог е с нас. Той се грижи, съхранява ни, пази ни. Знаете ли каква е вашата стойност? Какво представлявате вие? Че още съществува земята, че още не дошъл Божия гняв да си излее благодарение на вярващите. В книгата Йов се дава стойност един на хиляда. Един на хиляда. 10 души спасяват цял град. 10 души са целия град. И понеже съществува още светът, е благодарение на вярващите. Това е благословението, което има този свят. Благодарение на вярващите. Всичко това, което става в този свят, е резултат от молитвата на светиите. Бог съхранява своите
извършва онова, което ние искаме, а той иска да се спасят всички човеци. И ние искаме това и жела, и Бог продължава. Времето удължава го, за да се спасят людите. Това е благословението, което има този свят. Но има една граница, която не може да се премине. Границата, аз се казвам граница на нечестието, а Бог я казва върхът на беззаконието. Тази граница Бог я определя. И ако искате да я видите, Битие 15 глава, там Бог говори. И за да можем да разберем това, което става в този свят, именно тази граница на беззаконието, върхът. Когато Бог благославя Авраам, какво му открива? Че народът ще бъде 400 години в чужда земя и тогава ще се върне в тази земя, която съм ти обещал. Защо? Защото върхът на беззаконието още не е достигнал в тази земя. След 400 години върхът на беззаконието ще бъде достигнат и сирият народ трябва да бъде унищожен. Затова Бог заповяда. Унищожавайте пред вас всичко. Той е стигнал да е върхът на беззаконието. Този връх на беззаконието е за мен и важи за вас, за всички човеци. Виждате, за някой го познавате и гледаме, ама вчера го срещнах, ама сега бие камбана, че заминал, умрял. Грехът стигнал върхът. Повече не може. Може да вършиш беззаконие, обаче то определена граница. Именно това е, както казва апостол в посланието към евреите, измамата на грехът. Четвърта глава, мисля, че беше четвърти стих. Измамата на грехът. Аз вика, толкова работи съм правил, няма нищо бе, нищо няма. Аз какви съм правил, нищо ми няма. Ама словото казва, че има, трупа се. Понеже казва, мисля, че беше в Еклисиас 11-та, понеже възмездието за беззаконието не се въздава веднага, човешкото сърце е склонно да върши зло. А без толкова работи съм вършил, нищо не знам. Нищо, но до определено време. И затова тази граница е за всеки един човек, тази граница е за всеки град, тази граница е за всеки един народ, а тази граница е и за целия свят. Благодарение на, на вярващите, които действат да разнасят благовест, Бог забавя това възмездие. И ни, Бог ни обещава и ни разкрива тези неща в Словото си и ни успокоява. Не бойте се, блажени, които умирате в Господа. Блажени, които умират в Господа, те ще си починат. Делата им ходят след тях. Бог да не благослови делата да върват след нас и да влезем в Неговата почина. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал, за тези истини, които ни даваш, за това, което ти казваш, и то е истина. Утешението на Словото, което има мечества Слово, ти ни разкриваш чудните неща, които предстоят да станат и ние разбираме от това, което ти си ни казал, че ти си този, който ръководи всичко, че през теб не става нищо в този свят, че ти си върховният Господар на Вселената и върши това, което е най-доброто за прослава на Твоето. И ти благодарим и ти се молим Твоята благодат да бъде върху нас. Ръководи ни, наставлява ни, да стоим твърдо и неотклонно в Твоята истина. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица,
да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на бъде. Амин.